Както вече нееднократно споменахме, останаха само 2 дни до началото на 3-я сезон на най-българското реалити – Фермата. Предстои труден за участниците сезон, изпълнен с екстремни мисии на изолирана локация. И ако преди фермерите трябваше да реставрират и ремонтират разни стари неща, този път ще им се наложи да изградят всичко от нулата. Участниците ще трябва да се учат как от нищо да правиш нещо или по-точно казано как вещите, приготвени за изхвърляне, не само да влязат в употреба отново, а и да изглеждат артистично и красиво. Отговорна за това ще бъде фотографът и магиосник с ръцете си Велислава Каймаканова-Ножарова. Повече за специалната й роля във Фермата сезон 3. Ново начало ще разберем сега от самата нея. Здравей, добре дошла. Здравейте, добре заварили. Изключително се радвам, че съм при вас, нали знаеш? Да, и ние много всеки път ще ви го казвам. И ние ще го казваме, защото ти си божествен и си прекрасен. Кажи ни сега малко повече, какви ще ги вършиш ти в фермата? Когато ми се обадиха, в първи момент свикам, о, не, не мога да участвам, защото те ми казват, Вили, можеш ли да дойдеш за една среща, да се видим? Ние се познаваме все пак с екипа на Иван и Андрей, доста работили сме и по други проекти. Mm-hmm. Аз викам, о, не, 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 как ще влезна? Аз абсурд, презум не ми мина. А ти си помисли, че... Аз си помислих, че ми се обади. Ми да, защото тук нещо, нищо конкретно не беше. И аз, леле, викам, как ще им откажа сега? Много сложно. И като отидох. И когато ми казаха, вие разбирате ли, че щях да подскоча от стола с 5 см, защото това съм аз. Това, което искат от мен, е моето съществуване. Искат да участниците да могат да виждат с моите очи и до някъде да работят с моите ръце. Когато видя една вещ или празно пространство, да знам дали имам малко материал, дали имам много материал, как на момента веднага да измисля и да преобразувам някаква вещ, да бъде полезна, да има стойност и разбира се да бъде и красива, защото не е само да вземеш едно шише, да го измислиш нещо и след това да няма красота. Така, комбинирано е. И много, много съм щастлива, защото, нали ви казвам, това съм аз. Дай ни примери за неща, които си направил, грубо казано, по този модел от нищо нещо или от някакви неща, които нямат нищо общо с крайния резултат. В интерес наистина, това, което ще правим вътре, само едно нещо съм го правила и това беше от преди 7 години плюс това. И това беше от бутилка пластмасова за вода, с лъжички да се направи прекрасна лампа, лампион. Уникално красиво. Всичко останало обаче трябваше да бъде измислено спрямо все пак идеята на фермата. И на момента. И на момента и се оказа, че нищо не са друго. Тоест, една малка работилничка ще си имаш ти във фермата, през която с участниците вътре ще създавате всички тези полезни... Полето е моята работилничка там, да. Тези полезни и красиви вещи. Разбирам, че почти нищо няма да разполагат фермерите. За моите задачи, за някои от нещата, лека-полека ще им се внасят и неща. Но да, няма да разполагат. Започват от нулата, нали, това идеята, буквално от нищо нещо, но ще настъпи момент, в който все пак някои от задачите, за да се изпълнят, ще трябва да се внасят. Няма как, защото са важни неща. Хубавото е, че аз съм на равни начала с тях. Те го правят за първи път и аз го правя за първи път. За мен също е предизвикателство. Никога не съм опитвал. Някои от нещата никога не съм ги работил, защото има инструменти, които в моите ръце не са попадали. Например, кой инструмент е трудно да боравиш с него, Велислава? Зегито? Това какво е? Зегито на... Да, режеш дърво, обикновено може и метал. Да. Но пък добре се справих с винтовер. Така че, не, имам напредък, много сериозен напредък имам, защото пак казвам, моите техники, които досега ги бях прилагала, в общи линии са предекориране на нещо. И какво си правила досега? Разкажи ни за неща, които ти в реалния живот си създавал. Е, най-голямото постижение е колата. Най-голямата ми гордост сега. Щупих мекалника на колата, мъничко смарче и аз реших, че тази ефтина кола няма да даваме пари за майстор. Само казах на мъжа ми, донеси материалите. Той вика, калника ще поправиш, вика, че имаме работа след един час. Викам, да, донеси материалите, дантелката, другите ми материали. В общи линии всичко, което имах вкъщи. Чакай, сега ти си направила калник на смартче от дантела и... Калника го залепих, колкото се задържи, за да мога да го декорирам след това с дантелата и всякакви втвърдящи материали. Освен това, всичко, което имах вкъщи, не съм ходила изобщо до магазина. И той стана толкова красив, че мъжа ми вика, за режия работата, давай я цялата. Викам, осъкън, не дей, викам, не мога. Давай цялата. Всъщност, цялата кола е декорирана, трета година си върви по улиците, желязна е. Мога да кажа, че съм измислила нова техника, в която дори един дядо буквално спря в мен,
отново в същия калник и той седеше ето така на дантелките. Прибрах си ги след половин час, отново си ги декорирах и си е супер. Всъщност аз я заздравих дори. И техниката върви. Това е моето от нищо нещо. Да. Пък за сметка на това е едно от най-хубавите произведения и експерименти. Обичам такива неща. Обичам да е нещо, което не съм го виждала, не са го правили. Така моето вътрешно его и самочувствие си пирува в този момент. А колко често ще посещаваш участници? Всяка седмица ще влизам. Всяка седмица ще влизам с различен тип задачи. Кои са, да, например, кажи ни, кои са най-необходимите вещи на фермерите, от които те ще имат? Легла, например. Легла, да. Не, идеята е, в общи линии малко ще издам. Значи всички тези материали, които са около нас и последните години стана модерно да се използва или практично по-скоро, като стари палети, гуми около нас, всякакви. Разбирате ли, всичко, което виждате около себе си, освен това, самото място ти предразполага условията, тъй като ти си в нищото, ако ти липсва някой материал, да трябва да го измислиш на момента от нещо. И така, че съм... И аз съм в същата среда, в общи линии, в която са и те, защото все пак не съм си вкъщи да имам много материали да мога да измислям. Кажи ми, доколкото е възможно да издаваш на този етап, пък твоите впечатления за условията, в които ще стартират фермерите, какви са? Наистина ли ще им е трудно? Мисля, че ще е много по-различно от предишните. Мисля, че този път градските хора ще им е много интересно, защото наистина това, което ще покажем наред с модерното и практично, по-скоро, това си мисля аз, че големите градове и всички, които гледат оттам, ще им е много интересно, много. Защото все пак в предишните сезони повече се наблягаше на земеделието, на самата ферма. Или поне аз ще внеса някаква нотка по-разнообразна. Ще гледаме с интерес как точно ще се развива твоята роля в предаването. Сега да се възползваме от материала, който репортера на BTV новините Боби Лазаров ни е осигурил, за да видим как ще им потръгне на фермерите живота в стил от нищо нещо. Фермата е реалити, което се излучва в 54 страни по света, но никъде другаде няма да видите идеите и предизвикателствата, които ни очакват в третия сезон – Ново начало. В съвременния живот имаме дефицит на истински неща. Фермата е резерват на истинските неща, защото в града непрекъснато в някакъв стрес препускаме след кариера, началници ни притискат, банките ни дишат във врата. Като отидеш във фермата и като те лъхне вятъра, като напече слънцето, като усетиш хармонията с природата, разбираш, че изобщо не са ти нужни тези неща в града, които те докарват до болести и до безумен стрес, който те съсипва. В природата човек има всичко, от което се нуждае, то не е много. Важното е да усещаш хармонията и да бъдеш част от баланса. Идеите от предишните два сезона ще останат. Пак сме най-българското предаване, пак сме най-градивното реалити, традициите продължаваме да ги развиваме, продължаваме да развиваме и идеята за природосъобразния живот. Ново начало в случая, значи и това, тази година фермерите ще трябва да изградят всичко почти от нулата. Тоест, те са в една гола природа под звездното небе. Едни ужасни гадини ще ги жилят и ще ги хапят. Това в кръга на шегата, разбира се. Но докато преди трябваше да реставрират стари неща, сега ще градат всичко от нулата. Но този път те ще могат да ползват така в умерени мащаби модерни придобивки. Например, те ще трябва да си изградят пречиствателна станция. В един по-нататъчен момент ще могат да си произвеждат сами ток. Ще видите как. Но всичко това трябва да се изгради и няма да е лесно. Звучи не стрелово. Сигурно няма да е лесно, но всички знаем, че с упорит труд и когато имаш цел, много неща могат да се постигнат. Ти самата си доказателство за това. Много пъти си ни гостувала по повод една кауза, която успешно успя да реализираш, а именно закупуването на първата педиатрична линейка в България, която вече е факт.
И доколкото разбираме, вече е в употреба. Тя абсолютно, от доста време, без да искаме, попадна в новините нашата линейка. Не беше добър повод, но поне видяхме, че се движи и че спасява деца. Най-важното. Знам вече, че има едно дете, което е транспортирано успешно, било в много тежко състояние и че линейката е помогнала. Разбира се, преди това също бяха пуснали информация от Пирогов към медиите, че... Но сега го видяхме по друг повод и го видяхме с очите си, просто ние си я познахме, нали, заради вида. Ами щастлива съм. Какво по-хубаво от това? Да, нова кауза мислиш ли? Мисля в момента, мисля само за фермата. Да. Това си е само по себе си една кауза. Това е истината. Ами, обичам да съм отдадена. Хората са се доверили. Обичам нещата да са изпипани. Обичам да до край да свърша всичко. И в момента цялото ми съзнание, като творците са така. Обичаме да сме в една посока и отдадени изцяло. Действително, аз изобщо не усещам часовете за подготовка, които минава. И все пак, Велислава, какво ти се е въртяло в главата като по-голяма социална кауза, каквато беше педиатричната линейка в бъдеще? Въртя ми се главата хеликоптер. Но се оказа, че към този етап... Педиатричен хеликоптер. Педиатричен, със същите рисунки, абсолютно към линейката. Това беше много прекрасна идея да бъде педиатричен хеликоптера. Но от малкото разговори, които проведохме, се оказва по-скоро, че в момента това ще бъде бреме за мястото, mm-hmm. където и да го дарим. Да. Така че трябва да се променят много неща. Но, знаете ли, хубавото е, че когато ми дойде момента и когато приключа с фермата, цък! То си става. Винаги е било така. 4 години. Нареждат се нещата. 4 години доказателство е и винаги ще го повтарям. Хора, правете всичко с любов. Всичко, което съм започнала и ми идва от сърцето, няма умора, няма досада. Винаги всичко е прекрасно. Дори и някой нещо да ти се скара или да има нещо, толкова бързо отминава и пак така се нарежда и си следвам знаците. Уча се да следвам знаците. Хубав финал на нашия разговор, да правим всичко с любов, защото сърцето ни води към най-правилните места. Да. Благодаря ти. Нямаме търпение за стартирането на фермата и ето тук и да се дадем едни ръкавици. На 16 септември. Много благодаря. Днес ми трябва да... О, да! Да изчистим България заедно. Разчитаме, че ще се включиш. Ще се включа, а на 17 ще се включа в Южен парк за събитието, което не знам дали знаете. Пак ще има шатра на фермата и ще има интересни неща. О, това е на следващия ден. Това ще е един интересен уикенд следващия. Велислава, благодарим ти. Поздрави вкъщи. Ще гледаме с любопитство фермата, която започва след 2 дни. И ни, разбира се, ще вземем пряко участие. Деси, знаеш, ексклузивни срещи ще има с участници от фермата при нас. А пък днес ще има една друга ексклузивна среща, която е от световна величина. Актриса, която е била номинирана за Оскар за главна женска роля едва, когато е била на 13 годишна възраст. Коя е? Ще видите след малко.